накратко да представя резултатите по програма Добро управление. Видно от графиката, 98,3% от програмата към момента са договорени. Разплатени са в процес на изпълнение са над 400 проекта, като имаме приключили 400 проекта вече по програмата. Тази графика показва, че въпреки, че програма Добро управление предимно финансира централна администрация с големи проекти, всъщност, които усвояват по-големия процент от бюджета на програмата, всъщност обаче като брой проекти неправителствените организации имат най-много. Тъй като на оперативна програма Добро управление има 4 приоритетни оси, но основната е приоритетна ос 1, която финансира електронното правителство. През 2020 година наехме Института за пазарна икономика с задачата да по някакъв начин да устойностят и да визуализират ефекта от проектите за електронно правителство, като селектирахме 4 големи проекта, които имат национално и хоризонтално значение. Методиката, която икономистите от Института за пазарна икономика приеха, беше да съберем данни за всичките заявени и изпълнени електронни услуги, като по метода на естонските колеги се приема, че при заявена и изпълнена електронна услуга това спестява на гражданите на бизнеса средно между 5 и 60 минути. Като в нашия анализ ние приехме средна стойност от спестяване на 30 минути, като съответно това спестяване на бизнеса и на гражданите се устойности през средната работна заплата за държавата за съответната година, за да видим всъщност какъв е ефекта върху икономиката и най-вече какъв е ефекта като спестяване на средства за гражданите и бизнеса да комуникират с администрацията. Първият проект, който избрахме, той е хоризонтален проект. Това е портал eGovBG, който всъщност представлява единна точка за заявяване на електронни услуги. Трябва да отбележим, че този проект всъщност стартира през предходния програмен период и всъщност неговия ефект се измерва за периода от 2015 до 2022 година. Като тук основния механизъм, това е RegiX, това е обмена на данни между цялата администрация. И всъщност за този 7-годишен период реално спестените пари под формата, както ви каза, както се изчисляват, са 12 000 години. Това всъщност спестява на бизнеса над 210 милиона лева под формата на заплати за хора, които биха се занимавали с въпросните административни услуги, ако трябва да ги извършат при сценарии подаване на хартия и обработка на хартия. Тъй като RegiX всъщност спестява адски много работа и много усилия на държавната администрация, посредством този автоматичен обмен на данни. Тук си трябваше да се устойности и спестяването на държавната администрация, като за 2019-2022 година, това е периода, в който RegiX много активно се използва от много администрации. Всъщност спестяването за държавата е 5,3 милиона лева за този период. Другия проект, който попадна в анализа, това е портала на Националната агенция за приходите. Дейностите по този проект включваха основно промяна на архитектурата на портала, както и обединяване на много електронни услуги. В следствие на тази оптимизация, и тъй като НАП естествено са една от най-интересните администрации за гражданите и бизнеса, се изчисли, че 102 000 работни дни са спестени с гражданите и бизнеса, което устойностено представлява 99,8 милиона лева. Забелязва се значително увеличаване на електронните разплащания през портала и се увеличава събираемостта на доходите. Друг ефект от тези хоризонтални проекти е, че всъщност се постига доста голяма надежност и сигурност на системите, като реално се осигурява на непрекъснаваемост на дейността на системите.
Третия проект е ЦАИСЕОП. Той е познат, надявам се, на всички. Благодарение на изпълнението на този проект се реализира изцяло дигитален възлагателен процес, което за гражданите, за бизнеса е особено важно, защото това им осигури по-висока ефективност при разходване на публичните средства и доста намали административната тежест на бизнеса за това да подготвят и да подават оферти по обществени поръчки. В обхвата на нашия анализ всъщност попаднаха 2020-2021 година, но трябва да се отбележи, че 2020 година не беше пълна, тъй като знаете, че той стартира в януари портала, но не за всички възложители, реално от април месец 2020 година всички възложители вече възлагаха през системата. Изчисленията, които направихме за този непълно двугодишен период, се оказа, че само на етап подаване на оферти на бизнеса е спестил 47 милиона лева при подготовката и подаването на офертите. На етап сключване на договори и отчитане са спестени около 12 милиона лева. И Института за пазарна икономика развие една хипотеза, тъй като портала предоставя предварително попълнени форми, което всъщност улеснява адски много бизнеса, за да им спестява необходимостта от наемане на специалисти, които са специалисти по ЗОП. Всъщност предварително попълнените форми спестяват на бизнеса около 4,8 милиона лева, защото в друг случай би следвало да наемат специалисти, за да ги попълват тези форми. Друг ефект, който е доста добър за бизнеса от този проект е, че се регистрира правилно увеличение на средния брой на офертите за една поръчка, т.е. обществените поръчки са станали доста по-достъпни за бизнеса, както и се наблюдава спадане в обжалването на обществените поръчки с 5% от 2019 към 2022 година. Това най-вече се дължи на факта, че много са намалели грешките, които възложителите правят, тъй като портала, освен че електронизирал процеса, той всъщност в много голяма степен го и оптимизирал. Последният проект, който попадна в обхвата на анализа, беше надграждането на системите на агенция Митници. Тук едно от основните предизвикателства преди изпълнението на двата проекта беше системата на агенция Митници да бъде постоянно налична, т.е. да няма моменти, в които системата се срива, тъй като преди изпълнението на проектите се оказва, че това са доста често срещан сценарий. Тъй като поради географското положение на държавата ни, това е изключително важно за бизнеса, не само на българския бизнес, но и на всички околни държави. Само за да може да си представите ефекта, през държавата всеки ден минават 9000 товарни камиона, което ако, да кажем, приемем, че системата на агенция Митници не е налична един час, това би им струвало адски много пари за чакане, за изпускане на следващи връзки и така нататък. Благодарение, един от най-големите успехи, всъщност, които постигнахме с тези два проекта, беше, че към момента системата на агенция Митници е 100% налична и няма абсолютно никакъв срив в системата. Друго много важно нещо, отново благодарение на предефинираните форми, че грешките в митническите декларации са намаляли от близо 10% преди изпълнението на договорите до 0. В момента сгрешените декларации са по-скоро близо до 0, т.е. не се наблюдава грешка, което е отново благодарение на системата, която агенция Митници изпълниха. С това приключваме с четирите проекта, които са финансирани по приоритет на ОС 1. Много набързо бих искала да кажа, че в приоритет на ОС 2 добро управление финансира укрепване на административния капацитет на държавни служители, общински служители. По програмата са финансирани много такива проекти, като
благодарение на тях в Югозападен район са обучени над 27 000 държавни и общински служители. Друг е доста ключов проект, който финансираме, е въвеждането на КАФ инструмента в държавната и общинската администрация. 12 общини, които са в Югозападен район, са внедрили КАФ. Това са Столична, Перни, Благоевград, Ботевград, Рила, Банско, Челопеч, Чавдар, Костинброд, Костенец, Сливница и Ковачевци. Всичките 5 областни администрации на територията на Югозападен район са с внедрен КАФ. Други проекти, които се финансират по приоритет на ОС 2, това са за неправителствените организации. В момента в изпълнение има 14 проекта на НПО-та със седалище Югозападен район за планиране и в 16 от проектите има партньори, които са общини от Югозападен район за планиране. С това се изчерпват накратко резултатите по оперативна програма Добро управление и преминаваме към следващата програма Техническа помощ, която е наследник всъщност на четвърта приоритет на ОС. Програма Техническа помощ е с бюджет малко над 200 милиона лева, като основно тя ще финансира хоризонталните структури за управление на средствата от европейските социални инвестиционни фондове. Разпределението по кодове на интервенции. Тук може да видим, че всъщност подготовка, изпълнение и мониторинг на програмите е с основен дял в бюджета. Оценка и проучвания, този програмен период беше поставен фокус и върху тези дейности. Опитали сме се в максимална степен да ги застъпим в програмата. Укрепване на капацитета на структурите, хоризонталните структури, както и информация и комуникация. Това е новия акцент през следващия програмен период. Изпълнението на всички програми от споразумението за партньорство всъщност трябва да обърнат особено внимание на популяризиране на резултатите сред широката общественост. 4 са основните цели, които сме си поставили. Оптимизиране на средата за изпълнение на споразумението за партньорство, укрепване на капацитета, ангажиране на социално-икономическите партньори и организациите и неправителствените организации и повишаване на прозрачността и комуникирането. Основната цел е оптимизиране на средата за изпълнение. Това е финансиране на хоризонталните структури, както казах. Основен акцент е да се избегне административната тежест за кандидатите и бенефициентите по програмите, тъй като се оказва, че изпълнението и администрирането на един проект е доста голямо предизвикателство, а идеята е всъщност тези средства да достигнат до целевите си групи. По изследвания на Евробарометър се оказва, че една трета от административната тежест е от национални и регионални инструкции и законодателство, а 42% е от вътрешни правила. Идеята на нашите интервенции, всички контролни органи, всички органи за управление на средствата да синхронизират правилата си и да направят средствата доста по-достъпни. Естествено, тук в тази цел се включва и продължаваме да надграждаме и да развиваме ИСУН, който е всъщност един доста успешен инструмент за оптимизиране на средата. Укрепването на капацитета, всички служители на хоризонталните звена, както всички общински служители, всички ключови бенефициенти по програмите от споразумението за партньорство ще бъдат допустими и ще имаме интервенции спрямо укрепване на техния капацитет. Много голям акцент този програмен период се поставя в ангажирането на социално-икономическите партньори на организациите на гражданското общество. Средствата за тях са разпределени в три основни направления. На първо място ще
инвестираме в укрепване на техния капацитет, така че да могат те да правят качествен мониторинг на политиките. На второ място, те трябва да участват активно в процеса по мониторинг на политиките, както и в оценка на резултатите от изпълнение на оперативните програми. И също така разчитаме на тях да бъдат наши партньори в популяризирането на резултатите. Няколко акцента от годишната работна програма за 2023 година. Стартираме с процедурата за Института за публична администрация, който всъщност ще бъде основната администрация, която ще е отговорна за укрепване на административния капацитет под формата на специализирани обучения, свързани с управлението на средствата от ЕСИФ. Следващата ни процедура е финансиране за ИСУН, както и за звеното за държавни помощи. Планирали сме надграждане на всички регистри, свързани с държавните помощи, както и разработване на State Aid Hub, който ще позволи на всички бенефициенти, кандидати и на хоризонталните структури да получават експертиза, свързана с правилата за държавни помощи. Надяваме се да стане достъпен и да се използва много от бенефициентите, от кандидатите. И всъщност още тази година ще обявим процедура за неправителствените организации, която ще бъде ще бъде обявена през четвъртото тримесечие с максимален размер 55 000 лева. Като акцента тук, проектите ще бъдат насочени към укрепване на капацитета на неправителствените организации за извършване на мониторинг, оценка и популяризиране на резултати от изпълнението на програмите, финансирани от ЕСИФ. И като последна процедура, която има отношение към Югозападен район, всъщност в края на годината ще обявим още една процедура, която ще бъде отново за повишаване на капацитета, само че на общини. И ви благодаря за вниманието.